Здравейте! Идвам с бързо включване да ви поканя на моята лекция медитация, енергийна защита и пречистване, част от четвъртия фестивал на здравословния живот Здравей здраве, град Панагюрище, 30 септември, 1 октомври. Моята лекция е на 30 септември от 5 до 6 часа, така че имаме повод, ако ви се пътува. Заповядайте да се видим, да разговаряме на живо, да си взаимообменим. Ще споделя повече информация в описанието. Можете да видите и публикацията в общност. 30 септември, здравей, здраве, Панагюрище. Моята лекция е от 5 часа. Медитация, енергийна защита и пречистване. Ако можете, заповядайте. Много ще се радвам да се видим. Благодаря ви.